Обратното време е започнал. Така. Тук ли сме всички? Наживо ли сме? Пишете само да знам дали сте в коментарите, защото знаете, че не съм много добре с техниките и мога да не съм го свързвал като хората. Така. Днеска сме тук на първия giveaway на eurobros.com и ще изтеглим един от вас късметлиите, които сте участвали. Първо искам да благодаря на всички, които сте дошли тук, които сте участвали и пожелавам късмет на всички. И не на последно място честита баба Марта, че много забравяме за тия неща. Така, ще изтеглим късметлията, който е участвал за това красиво BMW-нце. За жалост аз не успях да участвам, защото все пак аз ще тегля и ще кажа, че съм нагласен, ако го спечела. Иначе ще да изкупа всичките точки да ги взема. Но както и да е. Така, теглянето ще се случи на случайен принцип с генератор, черно на бяло тук на лайв пред вас. За да не кажете, че има нагласени работи, шуро, баджанащина, така нататък. Ще се види тук на монитора пред всички и такива работи. Сега мога да ви покажа за BMW-то, да ви кажа какви характеристики има и за да не четете книжката, нали, който спечели после, да знаете от мене. Напомним за споделянето, за коментарите, че... Да, аз писах коментарите, който ги е следил трябва да знае, който споделя и коментира, ще има изненада, след малко ще ви обясня за какво става въпрос. Първо ще ви покажа BMW-то, защото много държа да го видите, много е готино. Яд ме, че няма да го спечеля аз, ама мога да си купа някой ден. Великанска работа. Некой ще тъга бе. Колешки. Така. Ево ключа тук на BMW. Не е от ключара тук в квартала. Оригинално. BMW-то е с 4 врати, няма по-хубаво нещо, не трябва да се прехвърляш, да дигаш седалката и така нататък. Направо седаш отпред, отзад, където ти е удобно. 4x4, 328i, бензинец, 245 коня, кошмар на пътя, просто няма какво. Вътре фул пакет X3, 8 степена скоростна кутия, автоматиче, подгреви, простоти, екранчета, мултимедии, може да правите някакви работи на мултимедиите, да си гледате, да играете и така нататък, ако цъкате някакви игрички, да няма значение какви. И такива работи. Всички копчета работят, не тече нищо отдолу, или поне не съм видел, шегувам се, всичко е наред с колата, изрядна е, но преди някой от вас да я спечели, има една друга изненада. Една друга красавица тук. Това е следващия giveaway на Eurobros, който ще се състои след 91 дена, мисля, че беше. Дни или дена, аз съм малко, знаете, че съм с български зле. Както и да е. Това е Audi A8, тройка. A6, аз малко съм си, не разбирам от коли, аз си карам такситата, няма значение. Audi A6, 2018 година, 400 плюс коне, тунинг. Няма какво да ви обяснявам. Един от вас може да спечели след 91 дни. Но, ако участвате и се регистрирате в първите 24 часа от сега до 24 часа, колко трябва да стане това, до утре 3-4 часа точките са ви позле, автоматично ще се генерират, ще видите за какво става въпрос в сайта на eurobros.com. И какво повече да каза тази кола? Ще разберете, влезте на сайта, ще видите за какво става въпрос, ама си е страшна газария. Страшна газария. Ако не тегля следващия път, ще се пробвам аз да участвам да спечеля. Майко! В такива коли съм се качвал само в багажника. Тарикатска работа. Ево и ключа е тук. Ауди! Оригинална. Така. Няма какво толкова да ви обяснявам за нея, защото аз си нямам никаква идея от коли. Ама бих я карал, няма да ви излъжа. И такива работи. Така, преминаваме към теглянето, освен. Довел съм нотариус, да не кажете, че е лъжа и измама. Нотариус Марко е тук с мен. Да вижда черно на бяло. Ще ви покажем сега на генератора, печелившия, участниците и така нататък. Здравейте, заповядайте. Здравейте. И да преминаваме към теглянето, освен. Добре, подскажи там за коментари. Така, всеки, който е споделил, получава 100 точки за следващия giveaway за това Audi, както вече казах. Всеки, който е коментирал, не всеки, който е, какво говоря? Един от вас, който е коментирал, ще получи 100 участия за следващия giveaway. И един от вас, който е споделил също. След малко ще видим кой какво що и ще обявиме кой е късметлията, който има вече 100 участия. И преминаваме към теглянето. Сега ще ви покажа генератор на случайен принцип. Вкарани са тук всички хора, имена. Цъкам едно копче, случайно се показва победителя и това е. Нема да пиша имена, Янко, Бакшата, не знам си кой си, що си. Изписва го тук, нотариус е с мене и оправя нещата.
и да теглосваме вече. Когато си готов. Искате ли вие? И И аз. Добре, айде да не кажа, че съм нагласен. Така. Гледайте, аз само ще Ай. се Яков, я чакай само една секунда. Чакай. Чакай една секунда. Една случи сега камерата към него. Трябва да им напомниш нещо да направят. Искаш тук сега 40-50 коментара да се изгледат, тогава теглим. За участията? Абсолютно. Аз им напомних така. Искам да пишете мощно коментари. Един от вас ще получи 100 участия за следващия giveaway Audi A6 2018 година 400 плюс тунинг. От коментари. От коментарите. А този, който сподели, не знам кой, всички споделите мощно, един от споделилите ще получи също 100 участия за следващия giveaway. И 24 часа от сега до утре точките са ви по две, ако участвате. Нали така? Къде се участва? Участва се на eurobros.com. Влизате, вижте за какво става въпрос и те таке. Айде сега. Преминаваме към теглянето. Ето, нямам талони в ръцете, да не кажете. Цъкам копчето. Оп. Ето ми ги ръцете тук. Обработваме генератор случайен принцип. И победителя е Ивайло Василев. Браво! Айде бе, Ивчо, бе! Ивчо, искам да ми пишеш на лично съобщение, тия златни ръчички, не те познам, не знам откъде си, ама бих искал да ме повозиш в тази хубава кола, защото само съм я гледал. Искам да видя как върви. Честито, Нотариус Маркова ще свърши останалата работа и, както ви казах, за следващия giveaway, който ще е за Audi A6, пак ще има късметлия. Не пропускайте, не остава време. Аз ще участвам задължително. Айде. И така. Трябва да покажем последно BMW-то, какво си спечели Ивайло. Ивайло Василев ли е? Да. Ивчо! Тая късметлия си, Ватко, BMW 2016, ела само воланчето да види колегата. Виж само воланчето. Колата е без забележка, вратчето ми. Без забележка е. Честито на Ивайло, 2016 245 коня, кошмар, батко. Ако искаш, мога ги пуснем с моето, ама това ще ме скъса. Не знам какво да кажа. Браво! Ами, освен като не знаеш какво да кажеш, кажи сайта. Сайта е eurobros.com. Който иска да участва в следващия giveaway, да влезне, да участва, да види и да спечели поредната бегачка. Какво да кажа? Айде, дай пробваме да звъннем на човека в Ивайло. Имаме ли му номера на Ивчо? Имаме ли му данните? Разбира се. Сега ще се свържем с Ивчо. Я да видим. На високоговорител ще пусна. Нали? Да, аз го пуснах. Пуснах. Айде да видим Ивчо. Здравейте, Ивайло Василев. Опа, секунда. Ало? Ивайло Василев ли? Да. Ами, гледахте ли лайфа на eurobros.com? Не. Ами, честито, спечелихте BMW 2016 година 328 i. Супер. Много се радвам. Да. Значи, ако решите да ме повозите с тия златни ръчички, които ви изтеглих, няма да се разсърда. Просто се обаждам да ви поздравя и така. Кажи му да намери лайфа и да влезе да коментира. Добре, кога да очаквам да свържем евентуално? Малко по-късно ще свържем с вас. Ако искате, мога да гледате лайфа да видите за какво става. Просто случайно се случи всичко, честито и по-късно ще ви намерим. Направо му кажи да влезе сега да Къде мога да коментира. гледам листе? Във Facebook мога да влезете, Eurobros пишете и ще ви излезе лайфа. В момента сме на лайв даже. Добре, супер, много ви благодаря, много се радвам. Супер. Може да оставите един коментар, защото има и още награди. Окей, Супер. благодаря ви. Чао, лека. Чао, чао. Айде. Зарадвахме човек. Зарадва се. Я да видим сега да отворим лайфа. Да Така. видим дали ще дойде да коментира веднага. Сега ще видим. Кога ще избереме човека за 100 участия за следващото тегляне? Ами веднага да Ако приключим. искате са, или като Като приключим. свърши лайфа, хората ще имат време още да покоментират. Окей. И да посподелят. Ивайло Йовчев не е той. Не е той. Не беше много изненадан, викат хората. Нагласена работа. Ако не успя, ще продължа за следващата кола. Така. За следващата. Следващите 24 часа какво ще има? Да, следващите 24 часа, както казах, ако участвате в eurobros.com, направите участие, регистрирате се, получавате всички точки по 2. Така. Така. Така че аз няма да тегля следващия път, мога да участвам, нали? Добре. Не знае дали е истина. Той затова пита да гледа лайфа човек, кое сега ще влезне Ивайло. Още не. Той ли е написан? Не, още не е влезнал. Ще го изчакаме или няма да го чакаме? Телефона в тебе ли? Явно звъннем пак на човека. Не, его тук. Трябва да ми го отключат.
Айде. Ама що да му звъна човека, мога да е на работа му Да също. коментираме. Казал съм, Човека е спечелил БМВ-то. Ако иска да си го вземе, Еми да. ако не коментира, Да влезе да свърши ако не работа. коментира до 2 минути, го даваме на друг Сашо, така ще му кажа. Сега ще го бъзнем. Ама да не ми се скара, да ми се разсърди после. Здравейте, пак съм аз. Намерихте ли лайфа? Не съм още, сега да го търся. Айде Да, бързо, защото до 2 минути, ако не напишете коментар, го даваме на друг. О, добре. Къде е лайфа? Юроброс? Юроброс във Във Фейсбук Facebook. пишете в търсачката. Така. Чакам коментар, Направо защото гледаме, чакат хората отворили тук сме. да теглиме следващия. Казах, че ще ви намеря. Юроброс, мисля, че това където лайф... На живо, да, пише лайф червено свети. И в коментарите напишете, аз печеля. Ама... Момент само, нещо не мога да го намеря. Една минута остава. Шегувам се. Така. Чакайте момент. Чакам. Не се тревожи. Юроброс. Да. Все едно българско и с такова ю. Намери ли го, приятел? Не още момент, търся го. Във Фейсбук в търсачката. Уроброс. Също. Така. Да. Юро. Уро се пише, Юро се чете. Тъкам страницата. Да. Намерете лайфа. И пише коментар. Да. Аз печелих с големи букви. Аз печелих нещастници. Пече. Аз печеля, не, чакай, друг пише тука. Никос. Така. Вчера написах коментар. И я да видиме. Виждаш ли му? Его Ивайло Василев, аз Я покажи печелих. тук Ето го на човек. камерата. Ето го. Ивайло Василев, честито. Човека спечели. Я. Моля, отворим, честито, честито. Сега така телефона. То ще стане ли? Да, ще трябва. Нема да видим стане. човека профил. Няма да стане така на лайфа. Мога да обърнеш да види колата. Знаете ли за Айде. каква кола участвахте? Гледате ли лайфа сега? За F30 знам, много добре. Да, ще ме повозите ли, защото ви изтеглих, или? За тебе винаги, даже и цялата страна ще те повоза, ако искаш. Добре. Няма да сипвам, нали, че парите ми отиваха на друго място. Няма да сипвам гориво. Добре. Супер, честито. Ще се свържем с вас малко по-късно. Покажи му, Окей, много благодаря. Моля. Сега ще ви покажем, ако гледате лайфа, има още един giveaway след 91 дни. Казвай тъкно. Сега ще кажа на лайфа, сега ще кажа на лайфа, че е малко неудобно така да говорим. Окей, добре. Честито, до благодаря. скоро, чао. Чао. Така, Ивчо, ако не си разбрал, това е следващия giveaway. А6, ако искаш още една топалка към колекцията, мога да участваш. Следващите 24 часа точките са по 2. Това мога да кажа. И хората, които коментират и споделят, един от тях ще спечели, един от коментирите печели 100 участия за следващия giveaway и един от споделилите също. Така че споделяйте, коментирайте и участвайте. 24 часа текат вече. Я чакай само да ги видим колко са, братко. Споделилите и коментарите? Да, бе. Айде. Да видим колко са. Ако трябва още нещо да ги надъхаме. Я да видим. Малко са, 100 коментара. Още искам. Участия за следващия giveaway? Още искам. Не искат участие, аз ще коментирам. Моите Айде. коментари въжат ли? Да. Сега почвам да спама точки. Давай. Чай верно да изпама няколко точки. Мога да ме изтеглят, ако е на случайен принцип с генератор, да не кажете пак, че съм... Ето, искам го аз. И аз го искам. Чакай, кое искаш? Радина. 251 коментара станаха. Те са... Да ги направим 300 и свършва. Айде, на 300 коментара гасиме тока, така че натискайте. 100 участия. Да но аз спечеля, аз имам 3 коментара вече. Така. На генератора там ще се напишем. И пак напомням, ето го giveaway. 91 дни. 7 часа, 7 минути, 49 секунди. Audi A6 Competition. 400 плюс тунинг. Тарикатска работа. Ей го тук. Виж как се виждаш само тук в огледалото. Виж каква боя има. Мале. Леле, замазах. Как сме с коментарите, колеги? Станаха ли 300? Значи това е допустимо Ивайло от град Пловдив спечели. От Пловдив е човек? Да. Браво! Ивайло Василев от град Пловдив е спечелил, значи. Цела България. Може от някъде други да са участвали хора, ама честито, ето. Не от София да не кажете, че е нагласено. От Пловдив е човек. Даже му прекъснахме работа. F30-ката я барна, аз така искам да взимам, но... Надявах се да спечеля, ама... Нищо не съм печелил. Некой ден. Станаха ли Колко те? коментара сме, колеги?
Работиме. 338. Грим. Ще спираме или ще ги Ще спираме. Те явно са си коментирали. Поспинкват си хората. Добре, айде последни думи. Честито на всички, честита Балмарта, честито на печелившия, късмет на следващите за следващия giveaway, който е след 90 дни, следващите 24 часа точките са по 2, един от коментиралите получава 100 участие, един от споделилите получава 100 участия и това е от мене. Кой е сайта? Сайта eurobros.com, нападайте! Айде, спирай! Гасиме!